Hej, Myre. Da? Dobre. Ty sa... nej, tam. Ty sa je to tam. Zdravo, tak ľubím. Ty videli, ako mňa vtúrila na jachta? Da, mnoho zle. No prvo treba... Asarad, bratči sa. Asarad, bratči sa v kuchňa tam. Treba lieko, da ji pogledním. Dej zjadem... Hej. Dej zjadem banány te. Čo li tva? A prečo banány? Ticho. Zimím pompata. Máku mogu da jem banány? Ne, ne jaš banány. Ne, jaš po skrugi zišli. A prečo sa? Au! Zdraj, úplne! A! Ubíta me! Morde vás skončte tve. Popravíš default, brat. Bratský default. Popravíš to zim, več to prostě zim. Wow. Merci, vypálíš tu písečku. Taká, nikdy nám rozbili, že rozvíka to. Taká. Da? Vidíte? Au! Ne. Не мати воно, не знаю, колко са... Не как ты мне напрягал, я кто-то и не... Ой, живливый. Убирай! Или послабей. Ох. Сыкан, ты понял. Ты просто не направили, просто я дохнем банан, что? Я дохнем с бананами. Две, это ты наши братья и сестры. Мадало. Сега ще се отмъстим. Сюда ни... Ни без меча. Обръжете им къфтата. Хей, какво е това? Аз съм силен банан. Това е добре. Защото трябва да се бием. Трябва да сме тих. Ау, умря. Давай! Брат ми, Емир, умря. Идвам, спокойно, за 5 минути. Братле, това боли. Братле, гиме, отидам да ям банан. А не, да. Идвам да ям банан, ядам банани. Да, я дам банани. Мерти, всички са ли банани? А, ето ми. Удрай! Стреляй! Удрай! Стреляй! При наса! Нападат ни ко червино! Преди да довършим битката, не знам. Имат меч! Like and subscribe. Да, хора, like and subscribe. Пиши там, а иначе тъжкови. Ще видим как ти ядох бананите. Внимателно, внимателно! Бананите. Удрай! Взех меча! Аз съм непобедим. Ние сме непобедими. Удрят ме! Майко, брат, бърз! А, брат, повери се! Внимавай! Любо, така! Мразя банани! Аз обичам банани! Бананите да са впускатаме! Внимателно! Внимай с този меч! Може да бъде двама меч! Чакай, че ми урезвам банани! Чувам да пишу! Как банан! Дори не подозираше какво ще се случи. Неговата коза, френска. Какво? Показах! Показах кожа френска. Добре, хайде да продължаваме филма. Трябва да сме тихи. Наш ще ги кемпа. Тази къща правихме 3 години, просто капита банани решат да я разрушат.
Вие започнахте като развучавате яхта. Ох! Ох, да не си познал. Не, и днес. Оп, убивайте! Удри! Да, банана с моето стра. Три вечета! Да, рушихме къщата! Още не, трябва и още! Трябва да тръгнем още. Много обичам да ям банани! А, пък ние много обичаме да ядем, хора. Подкоро за първи път ще ядем. А! Удрите! Добре, че моят приятел ме научи как да билдя. Бързо. Ау, бихаме. Как да са... Кощата ни! Кута кожа френска. Помощ! Е, Мирка, Мирчо. Кой иска помощ? Здрасти, ушки. Ушки, ньо. Не, остави направо да си взема гайдра. Само да взема тото. Ох! Да, тук е кожа по-настъп. Не извън остата ми. Извън остата ми. Имаме кучер вино. И Мирчо, нямам ми оръжие. Трябва да отидем там. Аз сега имам две ръки. Отивай, отивай. Ръжете мястата. Вземи оръжието. Чакайте! Не стреляйте, не стреляй! Чакайте! Човеци, моля ви, спрете! Чакайте! Защо просто да не се уредим? Да говорим като мъже! И банани. Или май ще го правим по трудния начин? Стренер в яхтата. Ай, ара сега по трудния начин ще го правим. Аре, идвай ти, бе. Идвай ти, бе. Ако се разберем като истински хора. И банан. Ни. Фаш ми трябва. Удре! Да си видим разликите. Ох! По яхтата! Какво казах ти за нашата яхта? Ох, смърт, че брат, мерт, защо трепеш? Не се моля зле! Разруши ли къщата, преди те да не разрушат! О, ма ние сме близо до бликатната къща. Хайде да я разрушим! Защо? Кои сме да ни разруша къщата? Бързо! Няма да купим тази мерда, ако не оцелия! Кажи на бананите, че са изядени! Аде, кажи, чакам те! Зими оръжията! Ааа! Руха! Е? Тупо! Тупо, руха! Трябва бананите да потърят! Банани! Де бяхте! Бананите! Бере по лесния начин! Да, айде просто банани. Да поговорим! Да се разберем по лесния начин! Да се бием! Да се бием! Имате две опции банани. Първа опция да си включим мир. Втора опция да ви пребием. Аз искам мир. Трета опция. Трета опция да ви задем братята и сестрите. Мирчо, нека... трябва да изберем първа опция. Нека да работим с мир. Искаме... И да се... Да... Първо да се запознаем с мир. Първа опция, да. Мир. Втора опция, мир. Трета опция да ви задем. Добре. Чакай, нали бяха и мир, бе? Още не са казали опция. Нали бяхме? Опция номер едно.
Добре, мир. Добре. Добре, кой ти да си тим? Как се казваш? Дейви. Аз се казвам Джо. Или ма наричай банан Джо. Добре, Джо, ще ти помогнем с правката. Каква пратка? Да си казвам разликите. Правка на лодка. Аз обичам да ям банани. Какво каза? Ще обичам да ям банани. Да, ябълки. Добре. Много знае какво говориш, обаче. Не знаеш ли баните колко са ярости, когато се ебесат? Добре. Значи ще бъде мир. Добре. Няма ли какво? Можете хвърли оръжието, ако обичаш. Добре. Аз ще го взима за всеки случай. Ако не ще се объркаде. Ще ги взима, ако не ще се обърка. Значи сме мир. Добре, хайде да се... Що сме мир, спрете да стреляте. Добре бе, аз съм спрял. Ама взех оръжията, защото това може да ги взими и да застреля и да направя на бучура. Те аз мога, ма. Аз ви поправих първата стая. Не, да правим. Трябва просто да правим тяхната къща. Вие правете нашата, ние вашата. Добре, хайде. Добре. Добре, брат, гледай, аз ще се някакво правя. Мир, виждава се от кита. Надали ще я запомнят. Надали са я запомнили. Хора, ами, това беше филма. Това беше снимано на Fortnite, банани и срещу хора. Дано да ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, да ударите един лайк. Ако е така, какво? Ще се да е така. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк и ничиш. Ще ви намеря. Малко по-спокойно. Кой ще ядем банани? По-спокойно. Да ядем банани, трябва и както казахме, дано да ви е харесало, да се абонирате, да дадете един лайк, ще ви го повторя. Харесате, дайте един лайк, дано да ви е харесало, абонирайте се. Ими, ако е така, да ви е харесало и... Харесате, иначе ще ви намеря... По-кротко, и ви чао!